И така, скъпи гости, ето че вече съвсем спокойно можем да си кажем добър вечер, здравейте и добре дошли на днешния много специален ден за всички нас, 29 април 2017 година. Всички ние сме се събрали тук на това прекрасно място, защото всички ние имаме един прекрасен повод за празнуване, а този повод всъщност е една прекрасна млада двойка, това са Динко и Петра. Една прекрасна млада двойка, за която вече ние ще говорим за тях като за едно цяло, като за нашето младо семейство. Нека от името на младото семейство, от името на техните кумове и от името на родителите на младоженците, сърдечно да приветстваме всички вас, гостите, с добре дошли и да ви благодарим, че всички вие сте тук на този така важен, радостен и тържествен ден. Естествено, нека от името на всички вас, присъстващите гости, от все сърце да пожелаем на тази прекрасна млада двойка, Динко и Петра, всички хубави неща, които могат да се пожелаят на едно младо семейство. И както се казва, вече е време да открием официално сватбеното тържество и всички ние да се кажем на здраве. За целта ще ви помоля да насочим нашето внимание към официалната маса, тъй като по стара традиция сега даваме думата на кума да открие тържеството, да ни приветства и да си кажем на здраве. Куме, заповядай! Здравейте на всички, скъпи родители, младоженци най-вече. Много време след това да е моята реч, затова измислих нещо много кратичко, което надявам се не стига за всичко, което искам да обясня за тях, но е нещо кратичко. Трябваше да кажа по принцип чест и удоволствие, но удоволствието ще дойде, когато свърши речта. Друго, благодаря за тяхното гостоприемство и всичко, и че сме всички заедно на този празник и да се повеселим тази вечер. Не се преценявайте, следващия един час ще мине много бързо, така че може да отбивате. Не, всичко е кръга на майтапа, искам да просто да кажа, че много ги обичам и винаги ще бъда от тях, каквото и да се случи. И другото вече ще го знаят те, това е по-лично. На здраве за всички, да много добре да се изкарате и да сме живи и здрави е най-важното. Вау!